Ако искате да се здобиете с луксозен тристаен апартамент, Наталия Хоум предлага за продажба точно това в жилищен комплекс в крайбрежния квартал на град Бургас, Сарафово. Сградата е разположена на метри от морския бряг в новата част на квартала. Апартаментът е с площ от 164 квадратни метра на 4-ти етаж и се състои от коридор, широка всекидневна с кухня и трапезария, с излаз на тераса, с разкошна панорама море, 2 спални, дрешник, 2 бани с тоалетни и 2 остъклени тераси, с възможност за отделяне на кабинет. Жилището е напълно обзаведено и оборудвано с висок клас мебели и електроуреди. Изключително слънчев и топъл имот с южно, западно и източно изложение, функционално разпределение, без преходни стаи и прекрасна морска гледка. На територията на комплекса са разположени велостоянки, места за отдих, открит басейн, барбекю. Годишна такса поддръжка – 11 евро на квадратен метър.